Здравейте, аз съм Викито, обаче днес съм без светкавица, защото ми е много малка батерията. Така. Първо, Виолета, Love Music Passion, Виолета, втори, първи, втори, Виолета, This Is Me. Така, тя е къс ръкав. Ето, също. Това е как и защо се влюбва, съвети, идеи, тестове, само за момичета. Леон, Виолета. Извинявайте, и Томас. Малко ми се забави телефона. Твоено сърце. Пак Томас, Виолета и Леон. Аз съм сигурна за тази страница. Защо ли? Същото се питам и аз. Защото не знам какво стана. Не знам, защото наистина се чувствах добре с него. Ето, Людмила, Виолета. Мислех, че съм открила любовта. Леон. Сгрешил съм. Това почти цялата банда. Виолета и Леон. Когато е влюбен, Людмила. Виолета. Забравила и колко боли. Когато изгубиш любимия. Херман и Виолета. Това сигурно е добра новина. Дано да си доволна. Виолета, Людмила, Томас, Макси, Франческа, Камила. Людмила и Томас, Виолета и Леон се целунаха. Не съм доволна. Не съм доволна. Да, доволна съм. Много съм доволна. Томас и Виолета, Людмила. След това... Какво правиш тук, Джейд? Дойдох да те видя. Как влезе? Толкова ми липсваше. Как влезе? Имам ключ. Откъде? Дай ми го. Защо? Това е и моят дом. Моят дом, а не твоят. Дай ключовете. Не мога да повярвам. Джейд, имаш ли още? Ето Не мога да те лъжа, Виолета. не ме питай. Дай ми копието. Вземи. Имаш ли още? Тук не. Разбери, че между нас няма нищо. Пасион. Дори приятели. Герман, знам, че не искаш да ме виждаш и не бива да идвам тук, но ужасно ми е. Всичко свърши. Това е... Не мога да забравя какво преживяхме. И аз не мога да забравя, че ти и брат ти почти ме обрахте. Няма значение, ти си единственият на света, на когото имам Не доверие. беше много добре. Аз Ето, нямам. полюшите го. Няма значение, защото започнах да ходя на психолог. Радвам се и те поздравявам, но това не ме засяга. Невероятно. Виолета. Няма значение. Аз ще продължа да се боря за нашата връзка. Каква След връзка? Ние това нямаме връзка. Върви си, моля те. Как да няма? е на Виолета моя дневник. Друго гадже. Нямам никакво гадже. Зарязал си я добре, защото тази жена е зла. Тръгвай си. Вън. Хайде, излизай. Обичам те, скъпи. Това е химикалне на Виолета. О, да, аз имам на Виолета химикал. След малко ще ви покажа. Ще си го оставя после тук да ми седи. Ето този розов. Всеки ден. Ай, амор. Си малко ми се късат. За тези двете са комплект. Ето. Имам и кутийка. Сега ще ви покажа. Ето. Това е на Виолета пак. Това е кутийката. Ето. Аз тук съм рязала. Ето. Ето как се отваря. Какво има, скъпа? Извинявай, събудих ли те? Няма проблем, не се притесняй.
Вило. Защо го казваш? Пише Вило. Лове. Ловю сърчице Виолета. Защо говориш така? Звучиш ми оплашена. Нищо, забрави. Лове. Притеснявам заради катастрофата с мотора. Добре, сами ще се оправя напълно. Никога не бих се разделил с теб. Чувствам се добре. Това са песни на Виолета. Благодаря и извинявай. Обичам те. Заспивай. И аз те обичам. Заспи. Ето така, извинявайте, спрях. Това аз го направих. Ето, Виолета, ти нищо е се. Отлично. Ето, Вие как го усетихте? Хареса ми. Ай, този така. И тук Виолета. Хареса ми, Логото. електронна музика, къси Ето движения, това. малко брейк. Може да стане супер. Виолета. Лови Виолета и сърчица. Няколко трика, които да ви Тук пак има песни. менталните паузи. Вътре има... сега ще покажа. Мисля, че тук Ето така се честно казано, и аз те търсих. казват на Людмила. Напълно сигурна, че ще се открием. Ето тук аз се пробвах да нарисувам. Оп. Не ми се получи много добре. Казва се Мерседес. Тук пише кога е родена. И на последното пише Людмила. чудесна е. А на Виолета, ето Виолета пише. Вдъхновиме Майкъл Джексън. Много го слушах, когато бях малка. Така че... Трила, нали? Пробвах се да нарисувам. Представям си движенията. Още няколко репетиции и ще сме готови да се явим. Така кога се е родила Правете се отлично. и за нея неща и Тини. Ще се видим по-късно. Така, сега ще ви покажа химикалката. Репетираме с групата. Добре, убеди. Ето я. За едно и също ли мислим? Да. Е много добре. Алекс е влюбен до уши във Вило. Не, от себе не. Тя му помага за изпита, намира му пияно. Ако не се осъзнае бързо, това ще завърши зле. Това е сериозно, да. Ето. И това бе всичко от мен. Абонирайте се. Давайте само палчета нагоре, ако ви харесват. Тя току-що излезе. Коментари пишете. Какво да правя следващия път. И нея. Довиждане от мен. Чао! Разбира се.